je udor po cijela tim situacijima. Kog je u Carlo? A Втората фаза почва с една смяна в отбора на гостите. На мястото на номер 27 Николай Димитров в играта с номер 5 Николай Домакинов. Dai, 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 dai! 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 Dai, d
Aj, Mađo. Samo pohvala na Peto Paudu. Iz Diga Mena Rosa. Togo Medele. Dok igra s nama 20. Nikolaj Mančev. Картон за номер 5 от отбора на Бота Плойди, Николай Домакинов. Thank you.
Cartón y de número 16 y todo se han ido y la letra que fueron a Cartón. Let's go!
je hoće. Thank you.
Картон и за номер 23, Леонид Иванович, покорно Спартак Варна. Thank you.
Трета, последна смена в отбора на Спартак Варна. Звука номер 7, Марин Петров. В играта с номер 14, Мариан Цирков. Звук картон на номер 30, Дима Лапанасов от отбора на Бота Клойзе. Пошел!
За номер 17, Кен Гордюк, это Герман Штасик Ванга. Thank you.
Ето че имам мен. А, форум бе. Съм сетен. Зад картон за номер 70 от отбора на Спартак Варна, Диан Катеров.